Добър ден, уважаеми зрители! И в днешния августовски ден откривам поредния брой на фолклорна трапеза с нагласата, че ни предстои нещо хубаво, позитивно и градивно. Ще се радвам, ако в следващия един час изберете именно фолклорна трапеза и бъдете наши зрители. Защото нямам търпение да споделя с вас какво сме планирали и подготвили за този епизод на предаването. И така, в първата половина на днешната ни среща ще ви покажем втората част от материала, който екипът ни успя да заснеме на историческия връх Царевец по време на тази годишното 8-о издание на Международния фестивал на историческите възстановки Средновековен Търновград. Във втората половина на днешната ни среща и по-конкретно в рамките на рубриката Ето находка, очаквайте среща с самодейците от ансамбъл за автентичен фолклор Драгиново към Народно читалище Методий Драгинов 1936, село Драгиново, община Велинград. Но сега е време да се погрижим за доброто разположение на духа. Започваме с музикално изпълнение, избрано от тази годишните концертни програми на Старопланински събор Балкан Фолк.
След този танц, сега вече можем да преминем към съдържанието, планирано по сценарии за първата половина на днешната ни среща. Предстои да ви покажем втората част от материала, който екипът ни успя да заснеме на историческия връх Царевец по време на тази годишното 8-мо издание на Международния фестивал на историческите възстановки Средновековен Търновград. И така, в следващите минути ще ви покажем как се приготвя лаврак по средновековна рецепта, как се пише върху пергамент и какво е представлявал в миналото ковашкия занаят. Следващите минути изглеждат наистина обещаващо и аз отново ви приканвам да не се отделяте от екрана. Пътешествайте с нас назад във времето, ще бъде много интересно и този път. Здравейте, нека да се представите. Валентин Вълков се казвам и сме от град Варна. Нашия отбор, така формално наречен Кракен, понеже всички сме от морския град. На този фестивал... Много е интересно при вас. Какво правите? Кулинарното ни състезание, нашия отбор ще представя една рецепта, която е от древната източна Римска империя или така наречената Византия. Рецептата ни ще бъде лаврак. Знаем, че лаврака е бил наречен царска риба, защото го имаме сведения от хроники, които описват какви неща са яли хората и основно благородниците и висшата класа. И лаврака е било доста широко разпространена риба, която те са приготвяли по различни начини. Но ние сме се спрели на рецепта, която е интересна, защото буквално си правим съда сами. Ще бъде рибата обмазана с глина и печена директно в огъня. Като преди това ще я напълним с сушени плодове, ядки. Разбирам, че вие правите съда сега. Да, аз сега в момента правя съда, докато другите се занимават с самата риба. Така, да видим тук с какво ще бъде напълнена рибата. Вече имате заготовките. Така. Вие сте? Аз съм Атанас, от Варна сме. Така, имаме поправки, които ги е имало, нали, в Стария свят. Естествено, гледаме всичко да е автентично. Ние използваме, нали, продукти, които ги е нямало. Не са били още, нали, култивирани или от откритие. Смятаме лаврака, както каза колегата, все пак сме от морски град. Трябва да представим морска риба. Мислим да я напълним с грухана пшеница, люшчан, който естествено се вързва, нали, много с подходящо с всякакви рибни продукти. Ще направим най-вероятно и някаква гарнитура. Но нека да видим за сега. Посетителите ще ви подскажат. Да. Колко време ще се готви тази риба? За да имаме търпение да изчакам. Така. Ами, в принцип, рибата става бързо. Предвид, че тази е така доста големичка като размер, предполагам, че около между 40 минути и час ще ни отнеме цялата процедура да бъде изпълнена. А вие за какво отговаряте? Моята задача, като човек, който е работил в рибните фабрики, беше да изчисти и да приготвя рибата, за да може да я напълним и след това да я зашим, да, като се обмаже, да, за да не изтича плънката. Тук ще се затвори с листа и с глината и след това да може да се опече хубаво. Да. Идеята е да ловим рибата първо с листа, после ще бъде ловита с глина и всъщност глината ще играе ролята на съд, който ще запече рибата. Тя ще се задуши всъщност? Да, тя ще се задуши всъщност, ще си запази, нали, ароматите и соковете. Трябва да стане доста крехка. Всичките аромати ще се впият вътре в рибата, тъй като тук ще направим няколко разреза, ще сложим солчица и подправки, ще както и всичко, което... в нея. Всичката плънка ще отдава вътрешно и подправките отвън, така че в този съд това самозготвяне трябва да... Тази риба трябва да е уникална.
по друг начин не може да бъде постигнато това, което ще стане. На фурната не. Няма да стане. Може една съвременна домакиня да я приготви по този начин, макар и със същите продукти. Ще може да добие някаква идея на това, което ще... Как домакинята в домашни условия особено ще си прави, примерно, глина. Не, в гювеч. Друг ще стане вкуса, със сигурност. Няма да е също. Не, другото, което е много огън, на жив огън, като готвиш, вкусовете са различни там. Вие... Нищо не мога да се сравни с живия огън, по принцип. Как се казвате ви? Аз съм Брадослав. Важни са били готвачите по време на средновековието? Готвачите са ценени. До ден днешен са едни от най-важните хора в армията. И не само. Ето, армията е един пример. Друг пример, в който готвача е най-важния след военните. Разбира се, на един кораб. Кораба, всичките работят, всички са много натварени. И ако готвача не си е свършил работата, целият му... И работата спира. Работата спира, нищо не вреди. Затова всички трябва да са доволни и нахранени. Готвачите са имали наистина много главна роля. И средновековието, и сега. Ще ви помоля да се представите. Казвам се Лора Янакиева от Варна. Както виждам, вие сте около огъня и вероятно подготвяте плънката за рибата. Да, в момента леко запичаме ядките и нарязания квасен хляб, за да останат хрупкави и след изпичането на рибата. Също така, за да активираме подправките, които сме сложили, понеже те се активират винаги от температура. А какви са подправките? Екзотични или местни? Ами, по принцип, сега ги смятаме за екзотични, но тогава заради търговските отношения са били често използвани. Имаме черен бял пипер, дълъг пипер, малко дивесил или лющян, както му викаме ние. За рибата задължително. Да, да. Другото са бадеми и хляб, както казах. Това ви ще представлява плънката? Да, също ще добавим и малко сушени плодове, които се киснат в вино в момента, за да добавим и малко сладост. Предполагам, че сушените плодове ги имало много през средновековието като начин за консервиране. Да, сушените плодове, първо, че това са били бомбоните на средновековието. Също е било начин да се запазват плодовете и да могат да се ядат през останалите сезони. За начало, нека да се представите на нашите зрители. Как се казвате и откъде идвате? Казвам се Андрей и идвам от Румъния. Какво представяте тук? Тук съм в ролята на магистър Андреас, нотариусът на Трансилванския воевода. Пресъздават се годините около 1480-та. И това е малък пример за това как е изглеждала работата му в средновековна Трансилвания.
Първото нещо, което мога да ви покажа, е писмеността, която са използвали. Имаме средновековно мастило, направено по средновековна рецепта. Можете да видите тук пред мен. Те са използвали така наречените дъбови шикалки и смес от поне три съставки, за да добият много, много тъмно оцветено мастило. Тук сме използвали шрифт от късния 15 век. Нарича се късен готик, преходен шрифт. Пишем с инструменти като тези. Първият е направен от гъше перо, което сме подострили внимателно, използвайки такъв малък нож. И всичко, което виждате тук, включително и ножа, е доказано с археологически проучвания, писмени източници или средновековни изображения. Използваме хартия. Опитваме се да възстановим средновековната хартия. Това е в процес на разработка. Имаме също и средновековен пергамент, направен е от телешка кожа. Това също е експеримент, който направихме, за да видим колко е необходимо да обработваме самата кожа, за да стане възможно писането върху нея. И трябва да е по-тънка от тази, както е по краищата. Не трябва да е мазна, защото когато е, мастилото избледнява. Трябва да е много чиста, за да може мастилото да се задържи на повърхността. Освен това, имаме класическа восъчна плочка, която се използва още от римски времена. Това е дървена плочка с пчелен восък върху нея. Понякога използваме въглени, за да добием черен цвят или други пигменти. Използваме това, нарича се стилус. Прави се от бронз или от желязо. Инструмент, наподобяващ малка игла. С острата страна пишем, а с плоския край изтриваме написаното, за да може да напишем отново друг текст. И последно, но не на последно място, това е малък контейнер, в който се прибират всички тези инструменти. Направен е изцяло от кожа. Закача се на колана и го носят навсякъде със себе си, където ходят. По-късно днес ще покажем и как са правили средновековните книги. Това е типичен щанд за книги. Страниците се захващат заедно. А за тази хоризонтална летва има закачени конци. Вземали са всяка страница сгъната по този начин и са я зашивали с канапа. Ще имаме възможност да ви го покажем малко по-късно днес. Здравейте, добра среща в днешния ден. Добър ден. Може да се представите за начало. Казвам се Пенко Цанков и съм представител и основател всъщност на една работилница за исторически реконструкции и възстановки, Технитарсни, кръстили 2015-2016 година. Откъде сте вие? От Варна сме. Аз и сина ми. Имам и още двама-трима помощника. С какво участвате във фестивала? В фестивала в момента, специално за този фестивал, имаме огоднище и ковашка работилница от 9-10 век. Демонстрираме всякакви практики ковашки, от набиване, изсичане, изработка на конкретни инструменти за бита, инструменти, оръжия, инструменти, такива, които са необходими в ковачеството.
Непрекъснато всичко се развива като инструментариум и като набор от изделия и асортимент, така да го кажем най-общо. И всичко това нещо ще бъде демонстрирано в продължение на тези днес, утре и в други ден до обяд. Колко важен е бил този занаят за средновековните хора? Ами, асоциация ще ви отговоря така. Едно село или поселище, порядъка на 1000 човека, между 6 и 1000 човека, е имало 12 коларов железара, които са работили самостоятелно и независимо един от друг. И всичките са били достатъчно доволни, за да могат да получават достатъчно поръчки, за да изхранват себе си и челядта си. Така да го кажем. През различни епохи, по различно време, гъстотата всъщност на подобни занаятчии е била различна, но е нямало поселище или пък на 2-3 поселища е имало винаги поне един ковач. Чувала и те са били универсални майстори. Работили са освен метал, работили са и дърво, това, което е било необходимо да функционира бита, земеделието и целият поминък на всички останали занаятчии всъщност и хора, които са живеели в определения регион. Чувала съм, че ковачите са се движили заедно с армията. Най-вероятно така е било. Ами при повишаване на степента на бойна готовност и когато се е налагало, имало някакви заплахи, винаги, както и сега, всичко мина на военни релси. Ковачи вместо да секат рала, мутики, брадви за бита и за строителството, веднага са започвали да бълват и да произвеждат единствено само оръжие и части от екипировката. Защото то е имало и амуниции, стремена, шпори, много различни подкови. Предмети, подкови задължително, за да може да функционира треножници за бита и обоза, които трябва кутли, за да могат да се хранят тези хора. То не може да е само хляб и сирене, нали? Понякога са готвили и това е най-ефтиният начин да нахраниш много хора. Виждам обаче тук и произведения от кожарския занаят. Кой ги правите? Аз ги правя. Работилницата е замислена и така се опитваме да я развиваме. Да произвеждаме всичко това нещо, което ви казах, оръжие, инструменти за бита и предмети за бита всъщност, прощавайте и инструменти, от праисторията до възраждането включително, от кожа, метал, кост и дърво, без огнестрелни оръжия. Огнестрелни оръжия не произвеждаме и не работим. Разработваме модели по задания на музеи, на различни клубови исторически възстановки, които се занимават тук, които ще демонстрират различни битки, ситуации, сцени. Ще разиграват тези три дни. Та, намира се, има интерес. Как се наричат тези съдове? Вероятно за вода. Не е само за вода. Ползвали са ги за обикновено за студени напитки. Единствено запазва температура. Естествена кожа, всъщност, които се формуват и в последствие, като се формуват и съхне кожата, тя са мокри, за да се формува. Като се формуват, варят във восък, челен чист восък от разпечатка, той е най-чистия восък. И три пъти се варят и стива, пак се вари втори път, отсежда се добре и третия път вече и запечатва много добър изолатор и може да го пипнете да... Вчера съм ги правил. Ето вижте го как е. И единственият недостатък, ако може да се каже така, че има лек привкус на пчелен мед и на восък. Аромат на течността, която пи. Много добър изолатор е, когато се налее човек студена вода, примерно, дълго време запазва температурата. Не е като металната манерка да се стопля. Нали? Или пък... Средновековният термос. Да, може да се каже. Кратуни са ползвали масово и по-бедните хора, защото това не е ещено удоволствие. Но пък кратуната има абсолютно същия ефект като изолатор. Отвътре пак се е обработвала, остъргвала се тая бялата една като гъба има, попарва се и се остъргва с камъни или с зърно или с синджири, разни вериги дребни, които са, да се свали до дърво и пак се залива отвътре само с восък, пак врял восък и се отсежда. Тя се напича, когато е гореща, бавно изстива, не е толкова бързо да отдава и това позволява на восъка да се отседи и да запечата всъщност всички пори и да го ползвате по предназначение. Пък и то, като са намокре, дори да има някъде нещо пропускане, като бъчвата раздува се и спира да тече. И може... Значи тези халби, така да кажа, са напълно функционални, да, макар и от кожа. Да, са правен, да. Те по същия начин така. Ето, те са по 80 мл. Предварително се щампова кожата, измерва се, разкроява се, за да може да е определена вместимостта. Щампова се материала, той е мек още. След като се формова и се уши, изсъхва,
и в последствие се вари пак във врял восък, пак по три пъти. Ето вижте как изглежда отвътре. Напълно функционална 800 мл кана. Или хал. Ще имате ли демонстрации тук за посетителите? Предполагам, че това е най-любопитната част. Да работя, само че чакам малко слънце да се извърти, да дойде сянката, защото е топло край огнището. И ще останем тук, за да видим как работите. Това е най-хубаво и приятно, защото е по-хладничко. Имаме възможност и да изливаме тук и разни апликации и орнаменти, само че няма как всичко на един фестивал да носим. И затова на един фестивал взимаме част от екипировката, на другия друга. На следващата година пък тук няма да донесем ковашката работилница, ще донесем един струк, който е Вие за коя година участвате? Ми тази май, да не се лъжа, около третата. Третата със сигурност е третата, да не е четвъртата, мисля, че е третата. Какво ще покажете за камерата на фолклорна трапеза? Демонстрация. Как работи ковашкия мях, той трябва да се разгори, да се разжери въглена, нали, да чак тогава развива максималната калоричност и на огъня, за да може да загреем желязото, да изковем някой. Имам инструменти да подготвя остри. Това е по-бавно става. Значи една брадва се кове за около 3 часа, работни часа. Пирони, върхове за стрели, такива неща по-дребни. Мога да ви покажем. Имам изковани на определени фази обработени, при да се шлосерски довършат. И постоянно работим като серийно производство, да го кажа, но никога едно с друго изделие не е като на штанца изкарано. Всичко е уникално. Буквално едно с едно няма еднакви. Няма как да се постигне просто. По проста причина, че всичко е ръце. Ние не използваме механизация и малко е трудоемко и затова няма така производителност като индустриалното производство. Благодаря ви за това интервю и успешни няколко дни тук на Холм Царевец. Да, най-вече да се забавляваме и да забавляваме и останалите. Да им доставим удоволствие за това, което представя. Благодаря. Така, до тук в този епизод на Фолклорна трапеза успяхме да ви покажем втората част от серията ни с интервюта, направени от репортерския ни екип на Хълма Царевец в дните на таз годишното 8-мо издание на Международния фестивал на историческите възстановки Средновековен Търновград. Още тук и сега ви обещавам, че в следващото издание на предаването ни ще има продължение. Тогава ще излъчим третата част от заснетия видеоматериал. А сега предстои фолклорно изпълнение, след което започва редовната ни рубрика Етнонаходка.
приятели, вече сме в рубриката за находки от автентичния фолклор. Днес имаме намерение да ви покажем как се веселят с песни и хора представителите на ансамбъл за автентичен фолклор Драгиново към Народно читалище Методий Драгинов 1936, село Драгиново, община Велинград. Този ансамбъл участва за първи път в нашето предаване, затова моля за вашето внимание и тук държа да уточня, че в този ансамбъл е сред номинираните състави за голямата награда на тази годишното издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, ежегодно провеждан в град Хисаря. В крайното класиране на шампионата златните медалисти от Драгиново заеха третата позиция. И така със сигурност ще бъдете силно впечатлени и от изпълненията, и от носиите на самодейците. Така че горещо ви препоръчвам да останете с тях в рубриката Етнонаходка. Thank you.
Добра среща в град Хисаря. С вас се срещаме за първи път, затова първо ще ви помоля да се представите, а след това да ми разкажете малко повече за селото, от което идвате и за ансамбъла, който ръководите. Хайде първо вие. Добър ден! Изключително съм щастлив да присъствам на този прекрасен фестивал. Щастлив съм много, че присъствам с този прекрасен състав, който спечели най-голямата награда на фестивала. Откъде идвате? Ние сме от село Драгино, община Велинград. Какво е характерно за вашето село? Нашето село също може да се похвали с минералните води, както на Хисаря. И също и в Драгино имаме изключително жив народ, който твори и се развива успешно.
този ансамбъл придаде колорит в програмата на Еврофолк Жива вода и наистина се представихте великолепно, момичета. Хайде вие да кажете, от кога съществува ансамбъла? Добър ден! От 53 години. Браво! Ансамбъла съществува. Кои са създателите? Кмета на селото е мой ученик. Всички са мои ученици. И музиканти, и певици, и танциори. Какъв е репертуара ви? Репертуара ни е типично Чепинският район наш, от нашия Чепински край, Чепинобаня. Защото знаете, че Велинград, Драгиново е обляно от минерални води. Аз съм там от 53 години до сега. Баби станаха, майки, внуци, правнуци и аз вече имам правнук и побелях, остарях. Сега, много хубави песни и хора показахте. Ние нямаме хореограф. Ние се изпълняваме автентично, както си е. Имаме момченце, което много хубаво играе и ни помага. Помага ни. Издирваме ги старите хора. Песните и хората. При нас типично е бабечкото хоро. Това бързото. Има една легенда, че ние не сме играли. Напротив, в нас, във всяка наша песен пулсира ритъм. И то хореографски ритъм. Ние имаме едно прекрасно мъжко хоро, но тези, които го играят, всички са в чужбина. Тая чужбина много ни усъкати, по-нашому казано. Аз съм много щастлива, че на тези години, 77 години, мечтаях за този фестивал и както и дойдохме на всички фестивали до сега и в Европа, и Златна брадва на Закопани, първа в Живец, Италия, Франция, Хърватия, всички държави сме обиколили и винаги, и в България, винаги на първо и златно, злато. Друго не сме донесли. И носиите ви са хубави. Нека да кажете няколко думи за мен. Сега желаем да са живи и здрави, да дочакат повече от моите години. А кмета да си го преизберем. Добре, а носиите? Носиите са автентични. Това им са сватбените ги дела. Ръчно изтъкани, направени от тях си вече. И от момите, и от майките. Силно съм впечатлена от вашето представене. Каня ви на официалната церемония тази вечер 17.30. И когато имате възможност, заповядайте отново на сцените на музикални празници Еврофолк. Ще присъстваме с голямо удоволствие.
След всичко, което ви показахме днес, истински се надявам, че сте останали доволни от чутото и видяното. Надявам се също, че сега ви оставям в добро разположение на духа, а следващия път ще ви намеря отново готови заедно да навлезем в света на българските традиции. За днес от мен и екипа на Фолклорна трапеза, довиждане!